Здравейте! Днес в канала Smart Cookbook. Ето тази глава от сьомга ще приготвим в бузите и ето тук има чудесно месце, от което ще направим хубава супа. Виждате, почистена е. Ако има хреле, задължително ги махнете, защото няма да стане хубав бульон. Ще бъде много мътен и тъмен. Слагам я, виждате, в тенджера без абсолютно нищо, само вода и рибената глава. За да се свари, по този начин ще имаме един страхотен, гъст и наситен рибен бульон. Докато я варим, около 30 минутки е напълно достатъчно. За рибата си нарязвам една средна главичка лук, така наситни на дребни парченца. Ще използвам и два средни по размер моркова или един голям, както предпочитате. Аз лично харесвам да има малко повече моркови, затова слагам два. Нарязвам ги така по-надребни парченца. Като цяло всичко предпочитам да бъде нарязано на по-дребни парченца. Готова е сварена рибата и я изваждам да може да се охлади, за да я почистя. В тенджера слагам малко мазнина, в случая използвам зехтин, да кажем 2 ступени лъжици са напълно достатъчни. И слагам морковите и лукът, които съвсем леко ще се запържат, за да няма така миризма на суров лук, аз лично не предпочитам. Ще сложа мъничко водичка, за да може да не става така прекалено изпържено, а да имаме една свежест на супата, която ще направим. Един домат с среден размер нарязвам на купчета. По този начин киселеността от домата ще придаде един много хубав вкус, много хубаво ще хармонира с вкуса на рибата, която като цяло е и малко по-мазна. Ще видите в самия бульон, когато сварите главата, ще има доста мазнина, която е много вкусна, много полезна, богата на омега. Като цяло тази рецепта е подходяща за зимните дни, много е подходяща за деца, хубавия сварен бульон от главите. За мен една истински хубава рибена супа става точно от такъв вид глава на сьомга или на сьомгова пастърва, но там вече ще ви трябват повечко глави. Виждате, надребно ще си нарежа и картофите. Ако искате, може да направите като класическото варе на морковите и картофите, да ви бъдат на едри парчета, няма никакво значение. Слагам цетка директно върху тенджерата и започвам да наливам от рибения бульон. Задължително трябва да го прецедите, защото вътре може да има люспички от рибата, костички, за да стане хубаво. Добре си прецеждам, ето виждате, и ще използвам абсолютно цялото количество бульон, което имам. Вече зависи от това колко порции ще приготвяте, но да кажем около 2 литра вода са напълно достатъчни. Пълна чайна лъжичка с девисил слагам и сол на вкус. Сол, да кажем, около лъжичка и половина, за мен лично е достатъчно. Разбърквам добре и оставям да се вари не повече от 10-15 минутки, докато се сварят реално картофите. През това време рибата вече се е поохладила и ще започна да я почиствам. В случая тази глава съм си я купила така в магазините, където разфасоват риба, в големите рибни магазини. Главите ги продават отделно. Виждате, хубаво свареното месце. Цената на тези глави е много добра. Получавате реално главата, в която има малко месо в бузите. Ето, това е месото от бузите, малко по-тъмно е, не така наситено оранжево. Реално все едно купувате един малък котлет и главата. Но когато, пак казвам, се свари главата, просто бульона става много по-вкусен, а и виждате, доста добро количество месо излиза. Все едно правим пилешка супа с едно бутче, по същия начин мога да кажа, че се получава и тази рецепта. Става хубав баланс между картофите и рибата. Както знаете, в описанието на видеото ще видите абсолютно всички продукти, които използвам за тази рецепта и тяхните количества. Лимонче съм си приготвила и сервирам ароматната рибена чорба, топла и засищаща. Това е днес от мен. Ако тази рецепта е била интересна за вас, абонирайте се за моя канал и ме подкрепете с вашия коментар.